Не, ако целта е да демонстрираме цитати по отношение на ролите на военните в политиката, обратното си, но аз бих могъл да говоря с даден цитат, но целта на предаването не е обязателно да просвещаваме аудиторията. Всем друг ракурс. Много е хубаво, интересно това, което госпожа Йончева каза, този несистемен ракурс. Няма партии, има само инициативни комитети. Човек, който е неопетнен, не участва в политическите игри. Вероятно, много хора им харесва. Да, само, може би вече не е и ценност, може би сте прав. Може би към това вече не трябва да се стремим. С цялото ми уважение, има няколко проблема. Първо, че без да го приемате като конкретен укор, понякога независимите кандидати се оказват най-зависими. И за разлика от тези, аз казах, които, няма зависимости. И за разлика от тези, да, които са излъчени от партии, после не знаеш на кого да потърсиш отговорност. Да, факт е, има голямо отчуждение между хората и политическите сили, между партиите. И затова са виновни всички. Включително и начина, по който се говори в телевизиите и в студията. Предимството на чисто партийната система, че когато има един кандидат, не само той в лично качество носи отговорност, а всички останали, членове, ръководство на дадената политическа сила. И ако той направи грешка, има кой да изкупи. Това е предимството. И нека да не го забравяме. Да, но може би тогава трябва да направим анализ на сегашния президент. Той беше излъчен от една партия. Кажете, каква отговорност понесе? Какво се случи за последните тези години? Ми той мандат на настоящия президент не е изтекал, за да му правим оценка. Може би в началото на следващата година, включително ние двамата с вас, бихме могли да направим такъв анализ. Така, но просто прехвърлям мост към от думите, които казахте, към реалната ситуация. Ако конкретизираме нещата, каквито и дефекти да имаме, ние като политическа сила, винаги сме стояли за всяко решение, сме носили отговорността от него и това вероятно не може да го отречем. Аз сега във връзка с това, което коментирате и си разменяте тук като мнения, искам да споделя с вас две критики. И към двата щаба в хода на тази кампания. Критиката към ГЕРБ. Че кампанията е протекла до голяма степен така, че тя се е опирала на успехите на правителството, така сякаш следват парламентарни избори, а не президентски. Критиката към посланията на Румен Радев, че той е независим и надпартиен кандидат, а всъщност в инициативния комитет са топ фигурите на БСП. Как отговаряте на този въпрос? ГЕРБ и господин Зарков. Аз смятам, че когато отиваш на кампания, отиваш с резултатите, които си постигнал. Всичко, което имаш. Няма как кандидат на ГЕРБ да се еманципира от резултатите, които е постигнала политическата сила. И именно това е в подкрепа на отговорността, която носи един партиен кандидат. Ако резултатите на неговата политическа партия са били добри или лоши, хората имат право да направят своя избор на база на това. И продължавам. В хода на предизборната кампания на ГЕРБ в нито един момент нито госпожа Цачева, нито вице-адмирал Манушев се отклониха нито на йота от възможностите и реалните властови лостове, които притежава президентската институция. Именно поради тази причина ние можем да кажем, че предизборната кампания на ГЕРБ беше честна и открита, защото в нейната продължителност ние не се изкушихме да излъжем или да манипулираме фактите с цел да привлечем някакъв празен и кух дивиденд. Първо на вашата критика и после на тази на господин Георгиев. Не, тя не е моята критика. Това на са тези, които сме ги чули. Изразената от вас критика. Има две топ фигури на БСП в нашия инициативен комитет. Това са Стефан Данилов и Корнелия Нинова. Останалите членове на инициативен комитет, които наблюдават стотици, са непартийни, изявени лица от различни обществени сфери, които са се доказали. Много от тях са с различни политически виждания от БСП. И тук бързам да кажа, че не съм съгласен с казалото от господин Георгиев, защото ГЕРБ не само, че прави през цялото това време кампания проправителствена, а не пропрезидентска, но особено между първия и втория тур продължава да го прави. Ние не можем да приемеме непрекъснатите заплахи за нестабилност, за катаклизъм, за апокалипсис и за политическа криза, ако видите ли техния кандидат не спечели изборите. Не може от демократичен избор да последва политическа криза в една демократична държава. И е доста цинично да се активира някакъв стокхолмски синдром, при който недоволните от едно управление да се чувстват обвързани към него самото.
Така извинете, че много моля да говорим за президентските институции. И тук съм съгласен с вас, да говорим за президентските правомощия, но да не говорим за нестабилност, за видите ли, бюджета нямало да може да бъде прият, конституционна криза и какво ли не. Нищо от това няма да се случи и нищо от това няма отношение към 13 ноември. Извинете, господин Зарков, но аз недоумявам защо вие се притеснявате от резултатите. В крайна сметка, зад господин Радев също стои политическа сила, също... която, ако е уверена в своите успехи, тя може да ги изтъкне. Аз също... И аз не съм съгласен с вас, че абсолютно да. Целият дебат, сега... воден в хода на кампанията, не. Се е дистанцирал от това, с какво може да се похвали всяка една политическа не, сила. Аз не удумявам вашето неудумение. Първото... значи, вие не може да кажете, че сте казали каквото и да било за президентската институция в тази кампания. Но не може вие да кажете какво сме казали. Едва споменахте президента и кандидата си за президент, а колкото до това дали БСП се чувства по някакъв начин притеснена от резултата си. Напротив, БСП се чувства горда от резултата на кандидата, който тя има мъдростта да подкрепи. Не опитвайте да кажете какво сме казали ние. Данни... каквото казваме, ние го казваме. Данни от опитване, което ще ни върне към кампанията. Кога взехте решение за кой кандидат за президент да гласувате? Тези данни само трябва да уточня с от екзит пола в неделя вечерта. И тук виждаме отговорите на хората, подкрепили генерал Радев и подкрепили госпожа Цачева. 54,8% от запитаните казват, че са взели решение да подкрепят Румен Радев още преди кампанията. 67,1% от гласувалите за госпожа Цачева са взели това решение преди старта на кампанията. По време на кампанията 28,5% са взели решението си да подкрепят Румен Радев, 18,6% са решили да подкрепят Цецка Цачева. В последните дни 16,7% са взели решението си да подкрепят Румен Радев и 14,3% решението си да подкрепят госпожа Цачева. Как ще мобилизирате още избиратели, господин Долчев? Аз само да се върна на предишния въпрос, макар че аз в кампанията не съм участвал. Ако трябва да я правя коментар, макар че не съм коментатор. И нека да не се приема, че искам да върна на колегата по повод това, което той спомена за санирането. Това, което на мен не ми хареса в кампанията от гледна точка на използваните инструменти и аргументация, беше категоричните опити да бъдат плашени хората. И това не прави чест на колегите. Ако някой го е споменал, вярвам, че те опорни точки не са ги писали тие. Да се твърди, че някой иска да заселва бежанци. Да се правят спекулации с процеси, които текът на европейско ниво, нали, в едно така истерично кръщендо, не е хубаво. Защото изборите свършват, един печели, друг губи, на някому се налага да взема решение. Оказва се в същата ситуация, в която се оказва от този, който управлява. Понякога му е трудно дори да се срещне с някой да говори, защото е казал лоши думи за него. Тук не говоря обязателно за някой политик в България, може да е някой международен лидер. Затова опита ми, макар че не е толкова дълъг, ме е научил, че каквито аргументи да се използват по време на кампания, трябва да се внимава, за да не стане невъзможно да се работи след това. Моля за реплика, защото това, което казва господин Дончев, е важно. Да, но моля ви да бъда по-кратка, за да се върнем към данните. Прав сте и ние сме тези, които осъждат също насаждането на страх и използването на омраза, било то срещу бежанци и срещу някой друг. Факт е обаче, че именно насред кампанията, малко преди нея, в средата на август, излезе постановление на Министерски съвет, което разбуни духовете. Въпросът беше поставен и въпросът нямаше да ескалира и може би нямаше да се стигне до толкова сериозно напрежение, включително и граждански протести, ако той беше намерил адекватен правителствен отговор. Този дебат можеше да се състои, той не се състоя, това отваря пътя на най-различни популизми. Този дебат няма да го проведем сега, но нали не считате, че някой е до толкова загубил ума си да заселва бежанци в България? В постановление 208 от 13 август 2016 година пише, че кметовете терминът, сключват споразумение... Терминът заселва е изключително некоректен, бежанската криза и заплаха. За факт, трайното може настаняване. Да говори, може в постановлението за пише за трайното настаняване. Колегата много добре знае, че... Това не е това. В резолюция 0428 обаче, гласувана в Европейският парламент, да. Групата на от коя дата, извинявайте, защото има 8 на такива. Европейските социалисти, част в от които дата... са и евродепутатите за БСП, да, гласуват да. В полза на това действително в Европа да влизат мигранти. И правете разликата е между бежанци с хуманитарен статут и мигранти, които включително могат да намерят убежище на база на климатични изменения. Вашите представители гласуваха тази резолюция? Сега, искате ли... Как?
Искате ли да ви против предложа нещо? Против ли бяха или за? Как гласуваха представителите на ЕНП за тази резолюция и представителите на ГЕРБ? Имаме ясна позиция. Какво беше отношението на Андрей Ковачев в групата, в комисията по външните политика на Европарламента по тази резолюция? Тази резолюция в този си вид не е подкрепена. Вие знаете ли за коя резолюция говорите? Да, имате я ли представа, може да се върнем на предишния въпрос. Да дадем път на младите, обаче все пак да ги държим в темата на предаването.